Уважаеми зрители, предпочитаме да се лишим от някои от изпълненията на финалистките, за да не можем да пропуснем някои от медалистките. И така, в финала на топка, Регина Вебер и Жужа Турък, които вие не виждате, следващата състезателка Татяна Дручинина, 9975. Същата стартова оценка, както на Галина Белоглазова, в най-добрия случай може да се получи изравняване. Проникновено и с някакво разоточаване, като че ли забравила, че играе пред публика, Дручинина изпълни своята композиция без грешка, така че няма да е чудно, ако получи максималната оценка и златният медал на топка се подели на две, както неведнъж е ставало до сега. Веднага след своето изпълнение, Адриана Дунавска се отзова на поканата ни и дойде на коментаторския пулс. Това е първият глас на българска гимнастичка, която вие ще чуете, на една дебютантка в европейски шампионат, която печели първият медал. Бронзов, Адриана, бронзов.